Кажа ли в центъра? Тракийска гробница. А къде ми Хотел. Ми? Да. Роза. Хотел Роза, да. Окей. Хотел Роза е центъра. Да. В центъра. Да, в центъра. Центъра. Куда? Тракийска гробница. Далечен? 3 километра. 15 минути. 15 минути шагом. Да. Тук, да. Тук. Така. Как? Трейшън Томб. Тракийска гробница. Така. 15 минути, окей. Да. Вот. Первый. Одна план. Тук, здесь... Второй. Казанлък Арт Галерия. Галерия. Артиста. Или как? Да. Галерия. Картини. Картини там. Да. Картини и музей. И исторически. Исторический музей. Да. Тук. Тук. Те са едно място. Да. 2 и 3. 2-3. 2-3. Заедно. 2-3 и 4. Да. Yes. Сега мога. Куда мога? Може сега да посетите тези двете. Тракийската гробница. Yes. Други музеи на... Тук? Не, това е манастир. Манастир. Музей на Чудомир. Чудомир? Чудомир это... Как чудомир? Писател. Писател. Да. Петко Стайнов е писател. А къде поле роза? Поле с рози? Да. Къде може да смотри сега? Сега на края на града. Край града? Да, край града. Далечен, да? Колко километра? 2-3. 2-3 километра. На такси? Да, може. Може на такси? Да, може с такси. Музей на розата е близо. Где? Где е музей Роза? Музей на розата е... Тук няма. По пътя за Шипка. Шипка, Габрово. Шипка, Габрова. Да. По пътя Шипка, Габрова. Да. Шипка е горе? Да. Долу град Шипка. До град Шипка? Град Шипка и горе Столетов, връх Шипка. Да. Там, тук музей? Тук музей на розата. На края на града нашия. Далечен? Не. 2-3 километра. 2-3 километра? Да. Но на такси? Такси? Не проблем, да. Нормално. Это музей Роза? Да. Огромный, большой? Вот. Огромная. Голяма? Голяма? Може би. Горе-долу. Други музеи на писатели. Писатели? Аз съм малко зная български язик. Да, за това. Писател. За това ви казвам тези двете, Тракийската гробница и музей на розата. Точно, да. Это уже класс. Да. Музей с време работы. Музей. Колко е сега? Може би 5 до 5 часа. До 5. 5. Може и до сега лятото, може би по-късно. Не съм сигурна. Ну, утре може. Може и утре. Може утре. Може утре. Вот. Как это? Автобус в София как? Автобус до София... Тук имеет? Или автогара? Автогара. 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 Да. Да.
На такси, автогараж. 5 Или- минути. Да, 5 минут пешком. 10. Да, 10. Ну вот так. Да. близко. Рядом, да. Да, есть. Ну, нет проблем. Да. А ты целый день работаешь? Да, цял ден. Утро? Утре съм почивка. Утро почивка. Да. А тук живеешь? Да, в града живея. А, Да. Лолита, да? Да. Може? Да? Да, може. Там темно. Да, это Лолита. Здесь живешь.